Dobra, Olka. Какво искаш? Мами! Днес за първи път Филип, София и аз ще се снимаме заедно. Ами, извикали сме ни наши приятели и е Celebrate. Това е също сватбена агенция, но те ще ни помогнат да направим интериора, така че да подходящ за снимките, които сме измислили. Така че започваме да се вземаме за работа след много малко, само София да си да изяде закуската, защото е изключително гладна, както обикновено. И аз трябва да се гримирам и да се оправя, защото нямам много време. Снимките започват след малко, така че днес ще бъдете с нас и ще видите какво ще правим. Още взето ще се забавлявам. Не, ще опариш. Къде е мама? Хайде бързо да намери мама. Мама! Моля ти лука? Не. Мама, мама. О, не е вкусно. Her mom always with me. София, веле е ора? Татям. How do you feel after the first part of the photo? I'm very tall. I can't see. Can you hold it? Hi. Can you hold it? Please hold it. How do you feel being a model? I can look in the camera, right? You can. I can look in the camera. I feel good. I feel good. Защото докато снимахме, го карахме да не гледа в камерата и да се държи естествено. To behave naturally. Baby? Is this smart or pretty? Look down. Yeah. Еми, ако искаш, ако си заслужила закуска, може би и ти? I have no idea. Как ли не? This is with apple or pumpkin? Which one? The daycare. I don't know, she said it in Bulgarian, I guess it's da. Da? Da? Let's keep it with English picture. Philip, you told me to eat like this. A breakfast. My best question. I mean, I'm gonna say it. Shall we bring some eggs? Did you eat the eggs? We have a little problem with the eggs. They're gone. I put it in rubbish. No, I ate them. Chris, see a dish. Викам, моля да не ги яш. Е, София, София, на кой ще се е метнала? Тук що приключихме с фотосесията. София е супер уморена и сега Филип ще ходи да я приспива. И сега ще си сложи и памперче, само по хавлия. Но не може да я видите. Иначе е кисела, понеже цяла сутрин снимаме и вниманието, въпреки че беше до голяма степен върху нея, някак си може би трябваше да е още повече върху нея. В момента се намирам в студиото на Мира Доброва, т.е. излизаме от тук, отиваме към гримьорната. Аз съм доста гримирана, тя ли се погрижи, обаче винаги има какво да се добави, за да не изглеждам измита, нали така? Не, да. Гланшче. Гланшче, тук нещо, контур още. И днес ще си говорим за социалните медии, въобще за целият този онлайн свят, в който аз малко ли много живея. Така че ми е много интересно точно какво ще се случи в този разговор, какви интересни неща ще излязат от това. Хей,
Антоне, здравей. Много ми е приятно. Приятно и на мен. За първи път снимат така. Нали? О, искам камерите в студиото, уважаеми блог. Как се казват вашите? Ами зависи последователи ли? Последователи, да. Да. Имаме зрители, вие последователи да се множите, да се лябите, както казваме ние на български. А вие на датски? О, да се е мъжа. Да, ще се правим. Да не видим, после ще ни се кара мъжа ми, че да се поднесла правилно. Тук си се шегуваме малко преди ефир. Имаш ли микрофон? А, то се чупа перфектно. Всичко се чупа. Да, да. Виж как го прави телевизията. А, това ще снимам на айфона си. Микрофон е перфектен. Имам приятелка Лорка, такава. Как снимаш на този айфон, ами? На айфон всичко може. Айфон на той сам си прави разговорите даже. Ако мога да бъда инфлуенсър, това трябва аз да съм инфлуенсър на айфон. Това е положение. Инфлуенсър, да. Мисля, че всеки, който трябва да се показва. Много ти благодаря, че си тук. Ето го и уютното студио на Мира Добрева. Тъй като аз нямам телевизор вкъщи, нямам много възможност да гледам телевизия. Само от време на време съм гледала предавания. Определено изглежда не по-малко уютно, отколкото когато съм го гледала. Аз ще седя ето там. Разбрах. Така че то да е полезно и на много други хора. Ами всичко, което правя, което е експериментирам, както стартира в блога си. Не биха се доверили на това, което казвам от 100%. Имам чувство, че на вас да се доверяват. Как след като кой гарант за това, което казвате вие, че е истина? Мисля, че с годините един последовател може да види, ако някой е фалшив и не е автентичен. Моят блог се казваше Писма до Антоанет на английски обаче и целта беше точно такава, да мотивирам хората да ми пишат. Целта не беше само аз, споделям, а да има обратна връзка. Така че това е ядрото при мен и се старая това да продължава и до ден днешен. Затова споделям всичко и не се притеснявам. Не се притесняваш. Мислила ли си дали някога на по-късен етап от живота ти би се притеснила това, което хората знаят за теб? На този етап не смятам за това, задаването на видеа, говоренето пред камера ме отпусна и сега моята мечта да правя семинари и стана все по-реално. Така че имам други мечти, които са обвързани с това. Беше много приятно, много си позитивно, продължавай. Аз бих нямаше време да ти кажа, че би ти казала да внимаваш. Но така е, знам, че е така. Искам само да кажа, че бъдам видеята с възрастните хора. Много ме вдъхновява. А, много се радвам. Аз така, да. И преди да ме поканите, това бях като едно след друго. О, колко се радвам. Да, искам да го кажа. Един ден ще дойде с теб. Когато ме покани, ще дойде. Ще да документирам. О, това ще е много интересно. Да, много се радвам, когато толкова млади хора гледат нашите столетници, защото бях много се чудена да ги показваме толкова често. Страхотно е. За мен е страхотно. Много се радвам. Те са приятели. Благодаря ти.